Служителите на районно управление полиция Стралджа разкриха кражба за 4500 лева от частен дом в село Първенец. Жалбата беше подадена на 6 януари от жител на Първенец, че за времето от 17 до 20 часа на същата дата след взлом на входната врата е проникнато в дома му и е извършена кражбата. След проведени оперативно-издирвателни и процесуално-следствени мероприятия е установено, че деянието е извършено от 3 мъже, 27 годишен жител на село Първенец и 2 36 годишни жители на село Дебелт, област Бургас. В хода на работата по случая е възстановена част от откраднатата сума. Работата по случая продължава в рамките на образуваното досъдебно производство. Елховските полицаи разкриха взломна домова кражба. На 20 януари е постъпило заявление от 61 годишен мъж за това, че през нощта срещу 18 януари в село Воден, след разбиване на входната врата и изкривяване на метална решетъчна врата е проникнато в имота и е извършена кражба на телевизор. От извършените оперативно-издирвателни мероприятия е установено, че извършители на деянието са 2 младежи на възраст 15 и 20 години от село Воден. На 21 януари около 14:30 часа в Ямбол на улица Битоля при движение на заден ход лек автомобил Дачия, управляван от водача с инициали ПК, блъска 28 годишен пешеходец от Ямбол. При инцидента пешеходецът е получил нараняване по краката. Причината за происшествието е в процес на изясняване. В районно управление полиция Ямбол е образувано досъдебно производство.